Разпространението на коронавируса има тенденция да намалява. В столицата новите случаи са една четвърт по-малко. На 20 декември решават ще продължат ли да действат ограничителните мерки. Подновяват търговските преговори по Брекзит между Великобритания и Европейската комисия. Отбелязваме Никул ден. Освен имениците, днес празнуват банкери и моряци. Това са обедните новини на БНТ в неделя. Добър ден! Новите случаи на COVID в столицата намаляват с 25 на 100 през последните две седмици. Това каза в денят започва с Георги Любенов, директорът на Националния център по заразни и паразитни болести Тодор Кантарджиев. Така нареченото репродуктивно число на разпространение на COVID-19 намалява, отчете професор Кантарджиев. 10 души заразяват 7, заразяват 8, заразяват 9. Но 10 души не заразяват 20, както беше. Премиерът Бойко Борисов призова. Умоляваме всички хора да спазват карантинните мерки, защото виждате, вече започнаха да падат броя на заразени. Намалява натиска върху леглата в болниците. Ако положителната тенденция се запази до 20 декември, ще стане ясно дали ще има разхлабване на мерките за Коледа. Дали ще бъде възможно поне да се събират две семейства или три семейства. Разбира се, някой ще каже, ма има много големи семейства. Ами големите семейства може да не се събират с други. Кантарджиев обясни, че ваксините срещу коронавирус ще бъдат максимално безопасни. А опасността, която е при тези ваксини, е дали ще могат да направят един имунитет за години, за цял живот или най-малко за 5 години, или ще трябва всека година да се правят. Одобрение за първите две ваксини от Европейската агенция по лекарствата се очаква в края на тази и началото на следващата година. И към данните за разпространението на COVID-19 у нас, обичайно цифрите са по-ниски в неделя. 2037 са новите случаи при направени 5986 PCR теста. Така 34% от изследваните са заразени, което бележи лек спад в сравнение с предишните дни. Общо 6959 са пациентите, които в момента се лекуват в болници. От тях 516 са в интензивни отделения. Излекувани са 996 души, а починалите през последното денонощие са 79. Според данните на единния информационен портал, новозаразените медици от последния ден са 95. Ще се въведе извънредно положение за 7 км в района на двете села между язовирите Порой и Ахелой, за да започне строителството на тръбопровода, който ще свърже двата язовира с мрежата на ВИК Бургас. Това каза министърът на околната среда и водите Емил Димитров в предаването «Денят започва с Георги Любенов» по БНТ. До 20 февруари тръбопроводът трябва да е готов. Чака се заповед на областния управител на Бургас за извънредното положение, каза още Димитров. Тези две села, между Порой и тръбопровода, между Ахелой и тръбопровода, понеже са в две различни, ако беше една селищна система, кмета щеше да издаде заповед. Понеже са две, трябва областния, за да може веднага да започне строителството. Искам най-хубавите помпи, най-хубавите тръби. Ние в момента даваме на Бургас един резервуар 60 милиона. От въздух, от Бога, който следващите 100 години ще го ползват. Бургас няма повърхностни води, няма резервно за водоснабдяване. Аз не строя. Строи ВИК холдинга. Аз съм казал какво трябва да стане. Министерски съвет го одобрило. Един лев няма да харча аз, една поръчка няма да обявявам аз. Но тук ситуацията е такава. Трябва да го започнем веднага, не можем ли да го провалим. И към Брекзит сега, в едночасов телефонен разговор, британският премьер и председателят на Европейската комисия договориха преговорите за търговско споразумение да бъдат подновени днес в Брюксел. Двамата лидери ще разговарят отново в понеделник вечерта. Британският кабинет ще подкрепи премьера Джонсън, ако той прецени за необходим Брекзит без сделка, съобщава Таймс. Десислава Апостолова сега предава от Брюксел. Здравей, Деси!
Добър ден от Брюксел, Илина. Дали ще има споразумение в последния момент? Това предстои да разберем буквално следващите часове или дни. Днес главният преговарящ Мишел Барние приема тук в Брюксел своят британски колега. След разговора с нощи между Урсула фон дер Лайен и Борис Джонсън, Барние беше лаконичен в Твитър и написа само: предстои да видим дали имаме път напред. Работата продължава. Три са основните точки, по които продължават преговорите. Едната е свързана с риболова в британски и съответно в европейски води. Другия спорен момент е с бизнесът между Лондон и Брюксел. Брюксел настоява да няма нелоялна конкуренция от страна на британските фирми, когато Великобритания стане трета държава за Европейския съюз. И съответно третият момент е свързан с това, кой ще контролира споразумението, ако такова бъде постигнато. Чуйте още от фон дер Лайен. Двете страни подчертаха, че споразумение е непостижимо без решение на тези три проблема. Като признаваме сериозността на различията, ние се споразумяхме, че са необходими допълнителни усилия на нашите преговорни екипи, за да се прецени дали тези проблеми може да бъдат решени. Дори Мишел Барние и Дейвид Фрост да успеят да се споразумеят днес или утре. Споразумението трябва да бъде одобрено след това и от Европейския парламент, а и от всички държави членки. Междувременно пък в Лондон утре отново влиза за разглеждане в Камерата на общините спорният законопроект, който Джонсън представи, който пък би могъл да наруши споразумението за напускане на Европейския съюз, така че предстоят много напрегнати дни и часове за Брексит. Деси Апостолова от Брюксел, благодарим ти. Румънците гласуват днес на парламентарни избори. Очакванията са за стабилно правителство, което да води страната при справянето с пандемията. Фаворити са проевропейските либерали на действащия премиер Людовик Орбан, които имат лека преднина в сондажите пред социал-демократите. Гласуването започна в 7 часа сутринта и ще приключи в 21 часа, когато ще бъдат обявени и първите прогнозни резултати. 18 милиона румънци с право на глас избират между над 7100 кандидати на 15 формации. Те си оспорват общо 465 места в двукамърния парламент. Очаква се избирателна активност от около 40%, участие заради страх от зараза с COVID-19. Миналата година румънската лея се срина спрямо еврото, а корупционни скандали свалиха три кабинета през последните 4 години, отбелязва Reuters. Гласувах с надежда най-накрая да излъчи мнозинство, което да води страната в правилна посока. 57-годишният действащ премиер, либерал Людовик Орбан, е на власт от една година при парламент, контролиран от социал-демократите. Той обеща да отмени 40%-то увеличение на пенсиите, обявено от левицата. Според икономисти, то ще увеличи дефицита на 11% от брутния вътрешен продукт и ще срине на дъното кредитния рейтинг на страната. Надявам се всички те да се пенсионират и да се отнасят с тях, както с нас сега. Орбан се ангажира да върне авторитета на Румъния в Европа и да спре усилията на левите правителства да подронят независимостта на съдебната система на фона на обвинения в корупция и злоупотреби с фондове. През последните месеци социал-демократите си върнаха част от подкрепата, след като бяха свалени с вот на недоверие. Техният фермерски електорат се опасява от данъчния консерватизъм на Орбан, а и не може да продава продукцията си в градовете заради ограниченията срещу COVID-19. При победа днес формацията на премиера ще търси коалиция с третата политическа сила – Съюз за спасение на Румъния плюс. Американският президент Доналд Тръмп безуспешно упражни натиск върху републиканския губернатор на Джорджия да помогне за отмяна на изборната победа на Джо Байден в щата. Държавният глава е поискал свикване на специална сесия на щатския парламент. Часове по-късно той отиде в Джорджия на предизборен митинг за предстоящите местни балотажи за Сената. Ако демократите спечелят двата вота през януари, републиканците ще загубят мнозинството си в горната камера. Според Вашингтон Пост, Тръмп е поискал от губернатора Кемп да извърши одит на подписите на задочните бюлетини. Губернаторът е отклонил искането. Демократите спечелиха този щат за първи път от 1992 година. И обратно у нас, от тази сутрин е пуснат за движение ремонтираният участък от Младост до Горубляне от южната дъга на околовръстният път в София. Движението по близо 2-километровия участък е с временна организация и маркировка, а довършителните работи ще продължат и през следващата година.
Целта е да се улесни пътуването през зимните месеци. През октомври миналата година започна разширението на 6 км от Софийския околовръстен път, който от двулентов се реконструира в 6 лентов. С новото трасе ще се осигури връзка между магистралите Струма и Тракия и ще се улесни транзитния трафик от автомагистрала Европа и връзката с граничните пунктове с Турция и Гърция. Премиерът Бойко Борисов инспектира новата отсечка от околовръстния път и разговаря с работниците на място. Поздрави ги за Никулден и обяви, че в понеделник ще бъде стартирана процедура за изпълнител на пътя Велико Търново-Русе. Значи като има Русе Велико Търново, там да се вършат с Гемовски, поискат Варна, поискат Русе, поискат София. Това го правим за населени места, да не карат продукти. Така че в условията на пандемия, пазите се, маски, да не си полагате, чакайте аз пак да ходи. Днес отбелязваме Никулден – празник на моряците, рибарите и банкерите. На 6 декември празнува и Бургас. Каква програма е предвидена в града, ще разберем сега от Давид Сукнаров. Добър ден! Добър ден! Преди минути приключи и един от ритуалите по повод празника за Николден, а именно почитането на паметта на всички загинали моряци от, както виждате, техните колеги и бургаското духовенство. Въпреки че заради сложната епидемиологична обстановка масовите празници бяха отменени, много от събитията бяха проведени онлайн, така че празнично настроение тук все пак има. Празника започна с литургия в храма Свети Свети Кирил и Методий, след което беше осветена празничната Николденска трапеза, а по-късно медиците от бургаските болници получиха над 3000 порции риба и рибен чорба вместо курбанът, който се раздава на жителите на града. Хората в Бургас днес си пожелават най-вече здраве, но чуйте повече от тях. Живи и здрави! Всички хора са щастливи. Малко по-необичайен Николден заради епидемиологичната обстановка. Липсват ли ви празненствата? Да, но все пак човек като е добре със здравето, одолява всичко. Празненството е в душите ни, така че ние не липсва изобщо на нашето семейство. Имаме ли здраве, ние може да постигнем всичко. Бургазли сме трудолюбиви хора, упорити хора. Днешният празник е малко по-различен, няма е тази тържественост, няма ги всички тези тържествени ритуали, които съпътстваха винаги празника на Бургас. Ще дойде време, ще се отърсим от тази пандемия, тогава ще има време за празници и за много весели моменти. Сега е важно да спазваме мерките, да се подкрепяме и да направим така, че със своите действия да не застрашим живота и здравето на нашите близки и околни. А празничните събития в Бургас продължават. След около часа на пристанище Бургас ще започне зрелищна демонстрация, където ще се чуят корабни сирени и ще се стрелят с водно оръдие. А от 17.30 часа ще започне и празничният онлайн Николденски концерт с много музика и изненади. Ние продължаваме да следим празника. Благодарим ти, Давид Сукнаров, за днешния празник. А доайенът на българската журналистика и телевизия Милен Гетов навършва 95 години. С българската национална телевизия го свързват дълги години отдаденост и знакови филми и предавания. Човек на два века и три строя, така се определя самият Милен Гетов. На 19 вече е военен кореспондент, после превзема печатните медии, но любовта към режисурата казва думата си. От 1968 година работи в БНТ като журналист, драматург, главен режисьор и художествен ръководител. Милен Гетов прави първия документален филм за Гунди и Котков. Големият успех идва с филмите по романите на Богомил Райнов, Един наивник на средна възраст, Реквием за една мръсница, Умирай само в крайен случай, Тайфуни с нежни имена. Екранните истории събират рекорден брой зрители, а в тях играят звезди като Коста Цонев, Аня Пенчева, Йосиф Сърчаджиев. Години по-късно се ражда предаването Минаха години и заедно с Драган Тенев го приемат като мисия. Милен Гетов е носител на голямата награда на Съюза на журналистите. Преди дни беше удостоен със специална президентска грамота за цялостен принос. Автор на над 1000 телевизионни филми, постановки и предавания. Милен Гетов следи внимателно БНТ, която остава голямата му любов, и казва, че най-важни за обществената телевизия са професионализмът и обективността.
Още новини, както винаги, може да четете на нашия сайт bnetnews.bg и на мобилното ни приложение. Какво време ни очаква, вижте след малко в прогнозата за времето. Хубав празник!